Здравейте, днес сме в село Иглика, Габровско, едно красиво, спокойно селце, сгушено сред зелена и планини. Дошли сме за нещо много специално – Килим фест. Но преди да стигнем до пъстрите килими, ще се разходим из селото. Още в самото начало ни посрещат картини, рисувани от деца, толкова цветни, живи и пълни с въображение, че нямаше как да ги подменем. Браво на малките творци! Личи си, че са рисували с вдъхновение. Ето ни и нас, усмихнати и заредени. Продължаваме напред и стигаме до читалището, което носи името на една от най-обичаните български актриси Невена Коканова. Село Иглика е било любимо място на Невена Коканова, където тя намира уют и спокойствие. Продължаваме разходката по красивите слънчеви улички. Както виждате, тихо, спокойно, всяка къща носи дух и характер. Ето и една маца тук, която се вълнува за феста. И сега стигаме тук, където са застлани под открито небе над 900 български килима. Истинска магия. И всичко това благодарение на един човек, холандецът Якоб ван Бейлен, който от години живее в Велико Търново и е влюбен в българската култура и традиции. И най-впечатляващо е, че той е събирал всички тези килими сам, без помощ от институции, без държавна подкрепа, само с лични средства и, разбира се, огромно сърце. Купувал ги от стари къщи, тавани, пазари, дори от чужбина, където са заминали български килими, той е търсил начин да ги върне обратно. Започна уж с едно малко желание да украси стара къща в котел с автентични килими, но това се превръща в страст и кауза. Прекрасни са. Към днешни дни от това, което той бе споделил в негово интервю, е, че неговата мечта е да създаде музей на българския килим, където тези такани произведения да се пазят и показват и съживяват. А тук на тази поляна килимите дишат, няма рамки, няма стъкла. Всеки може да се докосне до това богатство. Просто тревата, слънцето и багрите вплетени с ръце и душа. Невероятно е. Невероятно. Ако и другата година има такъв фест, препоръчвам ви, посетете го изключително. Много е красиво, а и е нещо истинско. Хайде да разгледаме и останалата част от килимите, които покриват поляната и е вълшебно. Наистина е вълшебно. Радвам се, че си с нас, за да видим това вълшебство заедно и до следващото вдъхновение. Чао!